във фирми от 5 до 50 човека включително, задължително е да се учреди група по условие на труд. Групата по условие на труд се състои само от двама човека. Само и задължително от двама. Единият задължително е работодателят, не представител, а работодателят, а вторият е представител на работещите, избран на общо събрание. В този брой 5 влиза ли работодателя или само работещите? Съответно управителя. За от 5 до 50. Наети, работещи. Ако управителя е с договор за управление и контрол, нали, Или трудов договор. или трудов, ако управителя е на трудов договор, той също се явява наето лице. Но ако управителя е собственика на фирмата, то тогава той не е наето лице и няма да влиза в тези 5.